тая вечер да бъдем с вас и да празнуваме вашата победа. Преди да дойда тук, аз казах на пастор Иван, че във вчерашния ден Господ ме занимава с църквата ви. И днес аз имам пророческо заявление към вас. Пророческо заявление към 3 групи. И това пророческо увещание ще започне първо с пастор Иван и с неговата съпруга. Но преди да кажа нещото, което Господ сложи вътре в мен за тях, ще кажа, че това разширение е пророчески знак за ново начало, за нов ред, за достигането на едно ново поколение сред вас. И за да се случи това, на първо място Господ казва към вас двамата от посланието към Тит, 1 глава, 5 стих: оставихте в Крит по тази причина да туриш в ред недовършеното и да поставиш презвитери във всеки град, както аз ти поръчах. Бог ви е оставил през всички тези години да пастирувате тази църква. Това е Неговия призив. Това е Неговия повик. Това е Негова идея. И Той ви оставя да служите на тези хора и на целия квартал, защото има недовършено. Тоест има още много да вършите. Това, което сте постигнали, е прекрасно и чудесно, но има още много да вършите и Бог казва, че тепърва започва онова, което трябва да довършвате според Неговия план и според Неговото намерение, така както е на небето. И Той казва, както аз ти поръчах. Бог има неща, които ще ви държи отговорни да ги подредите и да ги направите по начин, по който Той иска, а не по начина, по който вие искате и не по начина, по който вие искате, а по начина, по който Бог иска. И нека всички да кажем амин. Втората група хора, към която искам да говоря, е лидерите на тази църква. Вчера Господ говори в мен и Той казва, адресирай и говори на лидерите на тази църква. Презвитери, дякони, верни мъже и жени, които са в различните служения, защото това ново начало, това недовършено, което трябва да се свърши, изисква повече от Зоя и от Иван, повече от това пастирско семейство. В Деяния 20 глава 28 от 32 стих се казва, и това отново адресирам към всички лидери, които са част в този дом, презвитери, дякони и служители. Внимавайте на себе си и на цялото стадо. Не дайте очаква вашите пастори да са отговорни във всичко. Вие сте отговорни за тялото Христово. Така че внимавайте първо на себе си, на вашия живот в святост и чистота и след това внимавайте за всяка една овца, за всяко едно агънце в този дом. Защо? Защото Святия Дух ви е поставил, казва в този текст, епископи, да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Павел пише към презвитерите в Ефес и казва, аз зная, че подир моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото, и от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят извратено, надменно, и целта им каква е? Ще отвличат учениците след себе си. За съжаление трябва да ви кажа това, че в това, което ви предстои, ще има и такива хора между вас. Ще има хора, които ще търсят своето си и ще отвличат овчиците и агънцата на този дом след себе си. Вие, лидери, на вас говоря, Бог говори чрез мен на вас. Внимавайте на себе си и на това стадо, да го пазите от тези хора. Кажете амин. Това е ваша отговорност, не само на пастор Иван и на пастор Зоя. Затова бдете и помнете, че за 3 години, казва Павел към тях, в онзи контекст на писмото, и нощем и денем не престанах да получавам със сълзи всеки един от вас,
И сега той пише към тях: препоръчвам ви на Бога и на Словото на Неговата благодат, което може да ви назидава, т.е. да ви изгражда във вярата и да ви даде наследство между всичките осветени. Така и аз в този момент искам да препоръчам всеки един лидер, служител, дякон, презвитер, който участва в духовната работа. Препоръчвам ви и се моля, нека Божията благодат да дойде върху вас, да бъдете способни да извършите това дело на служение в църква ново поколение. Нека Господ да ви помогне да бъдете верни и да имате наследство между всички светии. Проче и презвитерите в 1 Петро 5 глава казва апостола, които са между вас, говоря на лидерите на това място, увещавам аз, който също съм презвитер, лидер, духовен и свидетел на Христовите страдания и участник на славата, която има да се яви. Отново ви увещавам, лидери, в различните служения. Пазете Божието стадо, което е между вас. Надзиравайте го, не с принуждение, а драговолно, като за Бога, нито за гнусна печалба, не търсете почести, нито финансова изгода, но с усърдие, нито като че господарувате на патството, не се правете на повече от другите, което ви се поверява, а като показвате пример на стадото. И когато се яви пастороначалникът, Исус Христос, ще получите венеца на славата, който не повяхва. И така е, както Словото казва. И третата група, към която искам да адресирам моето пророческо увещание, е към всички вас, членовете на тая църква. Всички вас, които знаете, че Господ ви е довел на това място, посадил ви е и ви е направил част от това духовно семейство и от този прекрасен дом. Към вас, скъпи брати и сестри, искам да ви обещая така, както Божието Слово пише в 1 Тимотей 5 глава 17 стих. Презвитерите, които управляват добре, нека да се достояват с двойна почит. Особено уния, които се трудят в Словото и поучението. Искам да ви кажа следното нещо. В Божието царство има един единствен ред. И този ред се нарича почит. Ние почитаме Бога, но ако не почитаме онези, които Той е изпратил за нас, ние го презираме. Затова, скъпи брати и сестри, не винаги нещата, които виждате, ще ги разбирате. Не винаги нещата, които се случват в църквата, ще ви харесат. Но Господ ни учи чрез Своето Слово и казва: почитай ме, като почиташ онези, които съм изпратил до тебе. Искам да го направя много лично и директно. Почитайте пастор Иван. Почитайте неговата съпруга. Почитайте децата му. Защото по този начин вие почитате Бога. Божието Слово ни учи така. Помнете онези, Евреи 13 глава 7 стих, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово, и като се взирате в сетнината на техния начин на живот, подражавайте вярата им. Служете очите си на вашия пастор, служете очите си на презвитерите, на лидерите, които той препоръчва. Подражавайте примера им. Ако те са щедри, вие бъдете щедри. Ако те отделят време, вие отделяте време. Ако те са посветени и плащат цената, искайте да бъдете като тях. Гледайте сетнината на тяхния живот. Не всеки може да приказва хубави приказки по YouTube. Но това, което Словото ни казва, е да виждаме дали живота на лидерите в дългосрочен план е доказателство на Божието одобрение. 30 години служение, 30 години църква. Всичко това, което днес ние празнуваме, е доказателство на Божията ръка върху пастор Иван, върху Зоя, върху лидерството на тая църква, върху всички вас. Слава на Бога!
И накрая завършвам с 17 стих на същията глава от книгата Евреи. Бъдете послушни на вашите наставници, покорявайте им се, защото те бдят за душите ви като отговорни за тях, за да изпълнят това бдение с радост, а не с въздишане. Защо? Защото да бдят с въздишане не би било полезно за вас. Това е моето увещание на този празник. Знам, че взех малко повече време, но съм сигурен, че ще ме помните с това, което ви казах. Нека Господ да ви благослови и следващия път, когато ме поканите, да няма още повече място тук за слава на Бога. Халелуя! Амин!